понеделник и вторник като цяло винаги са една идея по-натоварени, защото събота неделя кой какво се е присетил, и колега, и партньор, и служител, и клиентите звънат малко повече. Понеделник, вторник винаги е малко по-натоварено, съответно останалата част от седмицата вече не е чак толкова натоварено. Ето днес е понеделник, преди малко звъня един клиент. Продължаваме натам. Винаги на мен от предната седмица графика за тренировките ми е готов. Да не го мислиш. Да. Зависимост от сезоните, тренировките ми се променят. Да кажем в момента тенис играя един път до два пъти в седмицата, футбол играя един път в седмицата, плуване един път в седмицата и се опитвам един път или два пъти йога. Ти си активен човек. Без да преувеличавам, горе-долу се опитвам всеки ден да има някаква практика. Да,